И здравейте, потребители на YouTube, аз съм Баймаскар. С мен е един приятел и днес играем на Roblox Slumber Tycoon 2. Това, да, днес ще покажем как да намерите руки брадва. За целта ви трябва такова, което струва 3200, това, което струва 1600 и там лампа, която струва 2600. Да се чакаме да стане ден. Също ще паузирам клипа, докато стане ден. И върнахме се, купихме така някои материали. И ето това са материалите. Това, лампа, динамит и това магически пясък. Или каквото е там. Е само фак. Окей, малко ще е трудно. Бадой. Добре, като стигнем ще отпаузирам отново. И се върнахме. Това е, нали, Looter Us. И продължаваме насам. Аз наглеждам айтемите. Да, завиваме тук наляво. Тук надясно. И слагаме динамита някъде по средата. Например, най-доброто място е тук. Оуш! Опа. Сега и останалите айтеми са тези трите. No. По-завивате надясно и продължавате колкото се може по-направо. Да, и продължате колкото се може по-направо. Отново, да кажа. И тук завиете надясно. Да, тук завиете надясно. И при ето този знак трябва да го видите. Ето този. Тук някъде има Open Hatch. Отваряте го. И вътре трябва да дропнете айтемите, които имате. Раде? Проверете в YouTube как да си вземете айтемите. В смисъл, откъде да си вземете айтемите. Така, сега хващате сега маля сега, както не знам подредбата. Значи, знам само, че това трябва да е ей тук по средата. А, не, знам го. Това е тук. Това е тук. И кружката. Ето тук. Ето, дропва ви. Руки брадва. Да, и това е брадвата. От тук може да се вземете и Fire брадва, която точно същите айтеми, обаче вместо кружка трябва глава на
трябва глава на нуб, която не знам как се взима, ще проверя и ще снимам клипи за това. И ето е брадвата. Да, и мисля, че това е третата най-силна брадва. Да, това е третата. Втората е Fire, която пак се снима от тук. И първата вече да, вече алфата пак се взима от тук, но не знам точно как. Има и от други места, но да. И това беше от този клип. До следващият клип.